домашната вина. Да. Има вечен спор, кои вина са по-добри. Заводските, както са наречени някога, или домашни? Домашните вина... Предпочитат ги всичките домашните вина. Защо? Но всеки си прави колкото за него да има вино. Защото направил се едно насъждение от 3-4 декара на свои хора, на близки и отивам огрозито да го раздавам на тях. И как да ви кажа, домашните вина са за предпочитане, защото там химията е малко. Най-много 7 двойки да е използвал. Най-много. Няма други оцветители, няма вкусители, няма подобрители. Аз имах насъждение най-напред, преди да създам тия сортове, от широка мелничка. На делена конструкция, но 40 см стъблото го направих. Близко до земята. Земята, като се натопли от слънцето, въглената киселина, отивайки нагоре, минава през гроздето и образува захарите. То даже на тия високите насъждения, ако лозата слиза надолу, леторастите и на 20 см над повърхността се прекъсне, да не се духа от вятъра да чупи леторастта, също прави захари. Листата правят захарите. И малкото торене. Има ли калий в торене, ще направи и захари. Азота прави килограмите, фосфора прави броя на гроздове или плодните пъпки, а калия образува захарите. Е, това са трите елемента от... Последните години, защото има много топли лета, даже има прекалено много захари. Над 26, 27... 28 се случва, което пък затормозява ферментацията. Това са сортове, които имат къс вегетационен период. Не, дори мерла, кабарнета... Да, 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 те са пак с къс вегетационен период. При по-топли години. Мелечката, да кажем, има дълъг вегетационен период. Или периода от напъпването до листопада. Е, това е вегетационният период на лозата. И... 150-180 дни. И на мелнишката е много дълъг вегетационния период. И тези, като направят с голяма захарност, повече от 23 е стандартно да бъде хубаво да направи вино. От там нагоре е за предпочитане да се купажира с друг сорт, който има по-малко захар. Така е да, правилното. Но няма да е чисто сортово. А като не може да намери това и го слага с водата, продължи да намали захарите, това не е много желателно. Изобщо. Общо взето, това е което искахме да чуем за историята на тези, за създаването, както и ти каза, че те са създадени тези сортове. Искаме да ти благодарим, че си бил част от това е уникално нещо, защото нали, като аз, нали, аз предпочитам съм търговец на пазара и следя тенденциите, виждам, че все по-популярни ставаме в България като винопроизводители, именно с нали, това, което можем да покажем пред света, именно тези уникални български сортове. Както казах, аз съм същия сантимент към сорта ми на 55, за което имам една лична благодарност, че ти си бил част от екипа за създаването на този сорт. И ти благодарим за отделеното време. Благодарим те за това, че се потрудил да донесеш тук и свидетелства, които да покажат, че това не са просто някакви празни приказки, а това си е част от историята, както ти си допринесъл за историята на съвременното българско производство. Аз като един млад човек трябва да ти кажа, че виното в днешно време става, дори бих казал, модерно, което нашият тук уникален регион привлича все повече туристи и хора от цял свят. Ако едно време само македонците са идвали тук да видят какво се случва, сега и вече от цял свят идват. И основното нещо, с което можем да впечатлим и впечатляваме, са именно тези уникални сортове.